Готово, брат ми, хамалите взеха дивана. Супер! Макар че малко ще ми липсва стария диван. Не че новия е лош да е, ама стария носеше толкова много спомени. Да, толкова много спомени. Помниш ли как веднъж повърна на него? Да, или помниш как го подпалихме, когато се замеряхме с пиратки вкъщи? Да, или пък помниш ли когато играехме на криеница и скрихме Митко вътре в дивана и никой така и не успя да го открие? Вярно, аз тотално го бях забравил този Митко. Той не беше ли изчезнал някъде безследно? Да, изчезна, техните го търсиха с години и дори полицията не успя да го открие. Да, доста тъжна история. Митко е в дивана! Ти си виновен, сестра ми. Аз ли ти си виновен, бе? Абе, ти трябваше да помниш, че сме го затворили там. Аз не помня какво съм яла вчера, ти ми говориш някакви глупости. Така ли? Аз пък не помня какво съм ял преди малко. Аз пък не помня. Какво трябваше да кажа? Чакай, имам сценария. Чакай. Сега аз ти казвам, сестра ми, трябва да отидем до дома на бабата, на която продадохме дивана и да изкараме Митко оттам. Той сега ще ни е малко сърдит, нали? Сърдит? Сестра ми, ние затворихме Митко там преди 10 години. Да, прав си. Той ще ни е много сърдит. Не. Най-вероятно вече... Виж, ако не изкараме Митко оттам или неговите останки, ако полицията ги намери, с нас е свършено, така че трябва да отидем, окей? Ти сигурен ли си, че е тук? Да, това е адреса. Да, здравейте. Здравейте, мила госпожо. Преди няколко часа ви продадохме един диван, но много ни липсва и искаме да си го купим обратно. Да, много ни липсва, не е като да има труп в него. Не, на мен дивана много ми харесва, не искам да го давам. Ама моля ви, госпожо, ще ви платя двойно за него. За какво са ми тези пари? Да ги хвърлям само по телефонни измамници. Не, чао. Сега втасахме. Имам идея. Какви сте ви, бе? Здравейте, ние сме ловци на духове. Разбрахме, че имате дух във вашия дом. И дойдохме да го заловим. Вие сериозно ли? Знаете от тогава чакам? Хайде, влизайте. Аз не разправям на моя внук, че има тук, той не ми вярва. Влизайте. Това място е много обитавано. Добре, госпожо, изчакайте ни отвън, ние като приключим ще ви извикаме. Добре, хванете го този призрак на спокойствие, аз отивам да пека баница. И между другото не ми барайте дивана, защото ми е чисто нов. Втора употреба. Добре, тръгвам си. Сестра ми, давай, прилови дивана. Брат ми, нищо не достигам. По-навътре. Давай, точно така. Да. По-навътре. Точно така, да. Какво стана, сестра ми? Там не! Сестра ми! Сега къде съм? Какво е това място, бе? Това не е ли дистанционното, което загубихме преди години? Не. Да, влизай, тук е, да. Някой идва, не. Давай, заповядай, влизай. Тук съм го оставила. Това ли е диванчето? Да, това е дивана, за който ти казах. Той е. Дай да го видим този диван. Какво толкова специално? Фак, полиция. Сега втасахме. Аре бе, сестра ми, къде си бе, сестра ми, какво правиш в момента? Чакай, не дей! Хриси? Митко? Бабо, не е лошо диванчето, бе, какво? Екстра ти е. Да, много е хубаво диванчето, баба, знаех си, ще ти хареса. Тя баба ти има вкус, какво си мислиш ти? Само дядо ти беше изключение, ама както и да е. Че какво му беше на дядо? Какво беше това? Който и да си стой на място. Не стреляй. Мога да обясня всичко. Това щърки ли са? Искаш да ми кажеш, че си оцелял през всички тези години от трохите, които сме изпускали в дивана? Да, точно така, с тях се храних. Но честно казвам, с годините ми стана малко скучно и започнах да разсъждавам върху квантовата физика и така създадох теория за разширяване на междувъзглавничното пространство.
И така създадох това място. Значи искаш да ми кажеш, че си измислил начин как да създадеш цяла гора в дивана ни, ама не и как да се измъкнеш оттам. Вярно е, не се бях замислил. Оф, хайде просто да те водя в нас, хайде. Хайде. Митко, Митко! Това изобщо не е сериозно, пак ли бе? Аз си отивам. Мисля, че се измъкнах. Брат ми! Брат ми! Къде си бе? Стой, не мърдай! Не, чакайте, станало недоразумение. Абе, не това, което си мислите, не съм обрал бабата. Нямах намерение да обирам. Аз обичам бабите, никой не би ги обрал. Мразя скапаните баби, искам да ги обера. Ще вляза в тях, ще им взема аз парите. Те са бахти и змиите. Воли ме газа. Оф, нищо не става от тебе, пак трябва да се оправям сама. Хриси, жив съм! Какво е това? Това беше тази експлозия, бе! Айде, на здраве, Здраве. пак успяхме да се измъкнем без никой да ни хване. Разбира се, това сме ние все пак. Да, как този път, когато играехме на стражари и апаши, завързахме Мартин за една дърво в гората, за да не ни хване. Той какво става с това момче, бе? Някъде май изчезна. Не. Остай, не. Сета. Да.